Персонализираната медицина промени коренно начина на лечение на злокачествените заболявания. Какво означава това? Диагнозата рак не е достатъчно да я поставим само на имунохистохимично оцветяване, примерно рак на белия дроб, аденокарцином на белия дроб или рак на гърдата. Това, което искаме в днешно време е да има молекулярна диагностика, да типизираме тумора и да определим кой вариант на лечение да изберем при тези пациенти. Това именно направи възможно да излекуваме пациентите с рак. Това е нещо, което се прилага рутинно, широко. Достъпа на българските пациенти до тази иновативна диагностика какъв е? Реалният факт е следният. В България ние разполагаме със знания и с хора, които знаят какво да търсят, какво да искат и какво да направят. Имунохистохимията, т.е. основният метод, който патолозите използват, за да докажат и да разграничат вида на тумора, не се заплаща от здравната каса и това коства в повечето случаи пациента да доплати. Това е изключително важно, защото не е без значение дали ние ще определяме биомаркери върху плоскоклетъчен карцином на бел дроб или върху аденокарцином на белия дроб. Различни са панелите, които искаме да тестваме и маркерите стават все повече за всяка изминала година. Така че първата стъпка, на която ние определяме диагнозата и която от тук нататък е решаваща за лечението при тези пациенти, е имунохистохимията. Както казах, пациента трябва да си я плати. Той плаща, защото обясняваме колко е важна тази диагноза. Следващата стъпка е определенето на биомаркери. Примерно за рака на белия дроб, EGFR, активиращи мутации, ALK мутации, ROS мутации, PDL експресия. Това са ключовите неща, без които към днешна дата ние не започваме лечение при тези пациенти. Да не говорим, че могат да бъдат изследвани и много други ентрак, фузии и други абнормалности или по-големия така наречен генетичен панел при тези пациенти. Това, което се случва в България, част от биомаркерите се поемат от фирмите. Така е решила държавата. Така е ситуацията. Реалността е тази. Това, което трябва да се направи, както много други страни в Европа, е този ресурс да бъде даден от държавата, защото здравето на хората е приоритет на държавата. И не е без значение на кой пациент ще дадем имунотерапия и на кой пациент ще дадем таргетна терапия. Тоест определенето на хората, които ще отговорят най-добре на таргетна или на имунотерапия, т.е. даването на пари за тестване на тия биомаркери е изключително важно и това не е хабене на пари и не е вземане от хазната, а именно определене на правилния човек за правилното лекарство. Това е индивидуалното лечение, индивидуалният подход. По този въпрос, както казах, част от тези маркери се поемат от фирмите, за да може ние действително да правим правилно лечение при тези хора. Моето мнение е, че това трябва да бъде поето от държавата, тъй като интересът на държавата е да има здрави хора, дори с диагноза рак.